Ами добре, да добре. Да и мине да. Тази упор. Поне сърдечната идея да се нормализира, защото... Елена Рега, седми резултат от квалификацията на отпоредка. Стъпално 360, Качов. Ето, не отива до стойка. Тук е добре. Става прелитане от високи към ниския. Сигурно и вие чувате на какъв език на руски я стимулират от публиката. Изигра си съчетанието, момичето не е някакво трудно съчетане, но пък това е смисъла на изявата, да това, което си тренирал, да го покажеш. Може би французойката преди не игра точно тази гимнастичка от Турция, а загряваше по-точно. Ето, тя си пръска с вода. Ако е останало някакво петно така по-влажно върху реда, защото в крайна сметка за минутка-две изсъхва. Но за това време ти играеш комбинацията си, на нея дава сцепление, на другата не. А загряват една след друга, просто може и да не е видяла някое петънцето с такива устройства. Най-лесно се пръска, с това, което си пръскаме цветята. Да, такива са и в фризьорските салони, предполагам, има такива.